Има 4 основни начина да стартираме онлайн бизнес и в това видео ще разгледаме всеки един по-отделно и ще споделя моят личен опит с тях, какви са моите впечатления и към кой точно бих ви насочил, за да стартирате възможно най-лесно, възможно най-бързо и с възможно най-малък риск, тъй като моята история също се припокрива до голяма степен, предполагам, с ситуацията, в която повечето хора, които гледат това видео, ще се намират, а именно сигурна работа, работя като полицай на 1200 лева, сигурната работа, тавана на развитието и може би най-вече усещането, че съм в застой и че като цяло, ако остана на тази работа, нищо няма да се промени, няма да живея по-добре, няма да имам контрол върху ежедневието си, няма да имам контрол върху абсолютно нищо. Точно един от тези бизнес модели ми помогна да стартирам, да започна да изкарвам пари, да напусна работата си и в момента само за 25-та година бизнесът ми да е генерирал 2 милиона лева оборот и също така да сме помогнали вече на стотици хора с моят екип да стартират също нещо свое, дали като допълнителен доход, дали като основен. Директно минаваме на бялата дъска, за да навлезем в дълбочина. Първият продаваме продукт. Повечето хора, когато кажат бизнес, най-често си представят това. Всъщност ще ги изреда всички и след това ще ги разгледаме по-отделно. Второто предлагаме или продаваме софтуер. Третото продаваме информация. И четвъртото продаваме услуга. Така. Нека да разгледаме всеки един по-отделно. Както казах, най-често хората обвързват това, продаването на продукт, с бизнес като цяло. Когато чуят бизнес и представят това конкретно нещо. Това е примерно да продаваме някакви физически продукти. Тук говорим кремове, хранителни добавки и така нататък, всякакви други физически продукти. Като плюсове и минуси. Започваме да разглеждаме всеки един по-отделно. Плюсовете на това нещо, именно продавайки продукт, е, че можем наистина да изградим много голям бранд, който в последствие да продадем. Тоест, ако ние сме собственици на някакъв наистина установен бранд, който хората разпознават, който хората купуват, като например Nike, Adidas, така нататък, естествено не в такива мащаби, но дори само за българските стандарти, някакъв бранд, който наистина хората имат интерес към него, като например и на Essentials, се сещам за страхотен пример на български бранд, тогава можем да направим много голям екзит. И много често това, което се случва е, че хората, които стартират с този бизнес модел, те изкарват най-големите си пари, когато продадат самият бизнес, защото този бизнес може да функционира без нашето лице да бъде вътре в него. Тоест, независимо кой стои зад и на Essentials, например, или зад Nike, знаете ли кой е собственика на Nike? Не, няма и никакво значение, защото бранда е важен, но това е огромния плюс, наистина няма спор. Но тук идва другия проблем, а именно минусите. Основният минус е, че ние за да установим този бранд, за да можем наистина да продаваме добре и да стигнем до момента, в който да продадем този бизнес, това нещо отнема години. Под години имам предвид наистина много години понякога. Естествено може да стане и по-бързо за 2, 3, 4 години, но може да стане и за 5, 10, 20, дори и повече. И за да това нещо да се случи, означава, че ние трябва да сме готови първо да инвестираме в началото голяма сума, за да създадем продукта. Тоест, ние трябва да го създадем, за да почнем да го продаваме. Естествено, можем в началото да го тестваме, да видим дали има интерес, но така или иначе, за да почнем наистина да го продаваме и да взимаме пари от него, трябва да го създадем. Това е първият много голям минус, тъй като тук много често е от 10 000 евро и нагоре, за да можем да създадем такъв продукт, тъй като ние не можем да създадем един крем или една тениска, ние трябва да създадем повече, за да имаме какво да продаваме. Втория минус е, че тук имаме разходи за склад, доставки, като например fulfillment и така нататък, което са по-малки разходи, но пак ги имаме в началото и винаги си ги имаме, но трябва да се вземат предвид. И третият, лично според мен най-голям минус е реинвестирането. Сега ще обясня
Какво имам предвид? Реинвестиране означава, че всички пари, които ние изкараме от този бизнес, да речем, направили сме 10 000 евро първият месец или на трети месец, когато иде, ние не можем тези 10 000 евро да ги вземем и да започнем да си ги харчим на наша глава, за съжаление. Просто този бизнес модел не го предразполага. И какво ще се случи, ако ние вземем тези пари и започнем да ги харчим? Да, вдигаме си стандарта на живот, живеем по-добре, но всичко приключва там, защото когато ни свърши стоката, свърши ни продукта, ние няма как да произведем друг, защото сме изхарчили парите. Следователно, когато нямаме как да произведем още от същия продукт, това, което става е, че не можем да продаваме, спира да се върти кръга и бизнесът приключва. Точно за това ние трябва първите години много силно да реинвестираме в този конкретен бизнес, за да може всички пари, които изкараме, да произведем още стока с нея, още повече и още повече с тези пари, за да можем да продаваме повече, да скалираме, да изкараме повече пари и тези повече пари да ги реинвестираме отново, за да можем наистина просто да разраснем бизнеса, защото в противен случай няма как да стане и това означава, че ние трябва да сме готови да жертваме наистина 1, 2, 3 години, в които не взимаме пари от този бизнес. Даже много добре си спомням Радостин Кузманов, не го познавам лично, но имаме доста общи познати, бях гледал един подкаст с него или видео беше, вече не си спомням, но разказваше колко пари е взел той от Genesis. Това е неговият бранд, точно такъв бизнес модел, който попада в тази категория. Той продава фитнес облекло. И на третата година мисля, че каза, че не е взел нито един лев все още от бранда си, защото е реинвестирал всичко. Което естествено за него е възможно, защото той изкарва пари от друго място и точно тук е моят съвет към всеки един, който гледа това видео. Ако това ви е първия бизнес, не стартирайте с продукт. Просто защото няма да имате възможността да издържите на напана, който трябва да издържите всъщност в рамките на няколко години реинвестиране и живеене без доходи. Това означава, че или трябва да имате друг бизнес, който да ви генерира доходи и това да ви е втори бизнес, или трябва да си продължавате да работите на някаква работа на заплата, за да можете да се издържате, докато този бизнес потръгне достатъчно, че да може да изкарвате вече пари от него и това е нещо, което задължително трябва да сте наясно с него като информация преди да стартирате който и да е бил бизнес, защото наистина е много тъпо, когато виждам хора, стартирайки бизнес, обаче не знаейки плюсовете и минусите на този бизнес и след това се оплакват за нещо, което всъщност е задължително условие. Примерно хора започват с продукт и след това мрънкат защо трябва да реинвестират всичко. Или пък хора, които започват с софтуер и мрънкат защо толкова много време им отнема докато го създадат и така нататък. Тоест, трябва да сме наясно наистина с плюсовете, минусите и да вземем информирано решение за това с какъв бизнес е окей да стартираме. Втория е софтуер. Сега ще разкажа набързо и за него. Софтуер, окей. Това какво е? Това е създаваме някакво приложение, някаква апликация, която след това продаваме на супер много хора. Например, Storytel е такава апликация, Netflix е такава апликация. Мога да давам още много примери, HBO и така нататък. Тоест, ние създаваме нещо и след това на месечен абонамент хората ни плащат отново и отново и отново. Тоест, месечен абонамент. Това се нарича така MRR на маркетингов език или на бизнес език, Monthly Recurring Revenue, т.е. месечен абонамент. Общо взето, т.е. ние изкарваме пари, когато хората ни плащат пак, а не да ни платят само веднъж. Тук какво всъщност се случва в този бизнес модел? За да можем ето това нещо, тази метрика да ни бъде висока и хората да плащат месец след месец, т.е. те всеки месец да дават пари от джоба си, без да го кенсълват, без да го спират този абонамент, трябва наистина софтуера ни да е на високо ниво. Ако софтуера ни не е на високо ниво и те не извличат стойност от него, или не им е полезен, или не им е приятен, или не им е готин, няма как да стане. И точно заради това кривата на този бизнес модел е буквално ето така и накрая по този начин. Тоест, ето тук имаме застой много дълго и след това имаме пик, където изкарваме вече добри пари. Но това тук най-често отнема години. Отнема години, защото
трябва да се създаде наистина уникален продукт, наистина много качествен продукт и да се налеят много пари, за да се случи това нещо с програмисти. Тоест, да, AI вече може да създава софтуери с Claude, с Lovable и така нататък, но тези софтуери не са достатъчно добри, така че наистина да се отличим на пазара, понеже са доста базови. Да, някои от тях са добри, но не са уникални или не са супер добри, така че хората да плащат отново и отново за тях и да са възхитени от самия продукт. Заради това ние трябва да налеем много пари и да сме доста търпеливи през целият този период тук, за да издържим. И тогава вече, когато наистина имаме добър продукт, можем доста да скалираме и да изкараме доста пари от този софтуер. Но трябва да сме наясно с това. Между другото, ще се върна за момент за продукта, как всъщност изглежда кривата, понеже е нещо, което не показах. Кривата при продуктите най-често изглежда така. Тоест имаме някакъв застой, след това имаме пик, след това пак имаме застой, след това пак имаме пик, след това пак застой. Тоест равномерно е, но е постепенно. Тоест не е някакъв рязък скок, някакъв рязък скейл, защото като цяло трябва да има чакане с производството на продукти, имаме доста разходи, следователно трябва всичко да е много добре пресметнато и заради това са по-бавни и по-ниски пиковете, но пък са постепенни, ако си изиграем картите правилно. Така, разгледахме първите два модела. Третият е информация. Информация, това означава курсове, дигитални продукти, обучения, менторства. Така. Общо взето, нещо, в което ние помагаме на други хора да постигнат конкретен резултат. Може да е, примерно, менторска програма за това как да стартираме собствен бизнес. Може да е курс за това как да управляваме по-добре финансите си. Може да е някакъв дигитален продукт, като например e-book, примерно електронна книга, в която помагаме на заети майки да влязат във форма и така нататък. Тоест, решаваме някакъв проблем, като ние всъщност даваме експертизата си под формата на информация и под формата тук може да бъде също и помощ, т.е. да помагаме през целия този процес, а не само да даваме информация. Това, между другото, е бизнес модел, който наистина може да ни изкара много пари, защото правата е ето така. Тоест, наистина много бързо можем да скалираме, просто защото най-често тук се продава в high ticket се продават тези продукти, менторски програми, курсове и така нататък. Естествено, дигиталните продукти, като е-книга и така нататък, са по-скоро по-евтини, но най-често обученията, курсовете и менторствата ги продаваме за 1000 евро и нагоре и нямаме толкова работа с тези хора. Тоест, ние им даваме информацията и примерно веднъж седмицата влизаме, за да им отговаряме на някакви въпроси или пък има някакво комюнити, в което им помагаме, но това, което се случва, е, че можем да обхванем много клиенти едновременно, следователно да изкараме доста пари, ако имаме добър маркетинг. Тоест тук зависи най-често от маркетинга, за да стигнем до около, аз съм видял, че около 25 000 евро на месец е доста бърз пика, когато знаем какво правим от към маркетинг и това е нещо, което наистина може в рамките на 1 до 3 месеца да се случи. И сега сигурно всеки си казва, добре, това е моят бизнес модел, това звучи супер яко да помагам на някакви други хора и да изкарвам толкова големи пари, не се занимавам толкова много с тях и взимам супер добри суми от тях. Да, това е така, но не трябва да забравяме ето точно тази част. Тоест, ние първо трябва да сме експерти. Заради това, според мен, този бизнес модел не е подходящ за начинащи, защото ако ние наистина не сме добри в това, което правим, дори и да успеем с добър маркетинг да започнем да привличаме клиенти на тази сума и те да започнат да ни плащат, това може да е добре от една страна, защото ще изкараме бързо пари, но от друга страна може да е погубващо буквално за нас и за нашия бранд, защото ако ние не сме добри в това, което правим, ако сме начинаещи самозванци като цяло, а пак се позиционираме като експерти, като хора, които могат да дадат много стойност, ще ни разобличат. Тоест,
тези, които си купят от нас, ще видят, че не сме добри, ще видят, че продукта ни и качеството му не е добро и това, което ще стане, че ще започнат да говорят негативно относно нас, ще спрат да ни се доверят, както с много хора, между другото, вече в България се случи и тогава това, което става е, че те буквално ни бият хикса и всичко приключва. Тоест, те не можем да се върнем обратно веднъж, когато за нас са ни лепнали такъв етикет, който слага петно върху нашият авторитет. Лично заради това, аз често казвам, много се дразня, може би не е правилната дума, но не ми е приятно, когато виждам супер много хора в момента в онлайн пространство, които нямат абсолютно нищо зад гърба си, не са работили с клиенти, не са постигнали резултати, не са направили нищичко наистина или почти нищо, или са направили супер малко и веднага започват да продават курси, обучения, менторски програми, без те самите да са извървяли пътя, който уж обещават, че ще помогнат на други хора да го извървят те с тяхна помощ. И това нещо отблъсква, сваля доверието на всички генерално към такъв тип продукти, програми и така нататък. И поради тази причина, честно казано, не ви съветвам да сте от тези хора, защото не мисля, че това дългосрочно ще ви изиграе добра, ще ви помогне като цяло. Ако имате експертиза и вече сте добри в нещо, наистина имате увереност, супер, бих ви посъветвал да го направите. Но, ако ли пък не, по-добре не дейте. И тук идва четвъртият начин, именно услуга. Тук продаваме нещо на някого, така да го кажа. Примерно фризьорите предлагат услуга. Те са добри в постригването, хора имат нужда да се пострижат, готово. Има сделка. Но, както знаете, говорим за онлайн бизнес, затова няма да постригваме, няма да косим трева и така нататък, а по-скоро си говорим за онлайн умения. Това, може би вече се подразбира, е бизнес модел, с който аз стартирах, бизнес модел, който ми позволи да започна без начален капитал. Тук, всъщност, е по-бавен скейла. Наистина е нещо ето такова. Примерно, постепенен е, има го скейла, но е доста по-бавен. Тоест не можем да очакваме, че супер бързо ще стигнем до 10, 20, 30 хиляди евро на месец, но пък до първите ни 1000, 2-3 хиляди евро на месец можем да стигнем наистина в рамките на 1 до 3 месеца. Но нека да обясня всъщност за какво точно става на въпрос. Това, което можем ние да правим е първо да определим на кого ще помагаме. Кой е човекът или групата от хора по-скоро, на които ще решим някакъв проблем. Защото винаги трябва да започнем от проблем. И аз лично винаги съветвам да се насочим към платежоспособна аудитория. Платежоспособна. Ето така ще го напиша, за да го запомни всеки един от вас. Тоест искаме да работим с хора, които имат пари да ни плащат. Понеже тук най-често взимаме между 500 и 1500, дори 2000 евро от един клиент. Но имаме доста повече работа за него, естествено. Но заради това ни трябва аудитория, която е платежоспособна. Аз винаги обичам да се позиционирам в B2B сферата. Тоест, говорим за услуги в момента. Тоест да работя с други бизнеси, които имат пари. И тук вече идва следващия въпрос. Добре, но какъв проблем имат тези собственици на бизнеси в България, който аз мога да реша и за който те биха ми плащали? Най-често бизнесите искат да си решат един от два проблема. Или искат повече пари, или искат повече време. Това са най-основните проблеми на тази аудитория. Ако ние можем да им помогнем да изкарат повече пари или да си спестят повече време, тогава те биха ни плащали добри суми. Като как можем да го направим всъщност това нещо? Това, което най-бързо можете вие да се научите, за да дадете стойност на тези бизнеси, е именно да им помагате да привличат нови клиенти. Защо? Защото по-голямата част от бизнесите в България, това, което правят е, че те са добри в това, което доставят, добри са в продукта си, примерно. Много съм добър в постригването, затова ставам фризьор. Много добър лекар съм, затова си отварям моя клиника, примерно, или пък съм лекар някъде и така нататък. Много съм добър в каквото се сети, много добър майстор съм, затова правя
такива неща, такъв занаят. И така си изкарвам парите. Но съм много зле в маркетинг. Тоест, те не знаят как да се рекламират, да се позиционират, а маркетинга е нещото, което изкарва парите до голяма степен. Тоест, ако никой не знае за нас и за нашето съществуване, абсолютно никой няма как да си купи от нас. Следователно, колкото повече хора знаят за нас, толкова по-вероятно е по-голяма част от тях да си купят или някаква част от тях да си купят. И точно заради това, към което може всеки един от вас да се насочи, е да помага на повече хора с маркетинга, на повече бизнеси с маркетинга, така да привлече повече купувачи и ако можем ние да вършим цялата работа, целият процес, това, което става е, че клиента си продължава просто да си върши това, в което той е добър, примерно да си прави мазилка, замазка и така нататък, а ние само му даваме на автопилот клиенти, които му плащат и той ни плаща част от това, което ние сме изкарали за него. Като най-лесният вход наистина е social медията. Social медията е да създаваме съдържание за тези клиенти. Тоест да ги позиционираме в социалните мрежи, понеже хората в днешно време сме постоянно в социалните мрежи, постоянно скролваме, гледаме видеа и така нататък. Ако ние можем да създаваме съдържание за социалните мрежи, естествено не е нужно да показваме лицето си, но ако можем да създаваме съдържание в социалните мрежи, което съдържание да носи клиенти на тези бизнеси и да им помага да привличат повече хора, без те да трябва да правят нещо вау, ние да вършим голяма част от работата вместо тях, много лесно те биха ни давали между 500 и дори нагоре евро на месец, защото парите, които ние изкараме за тях, привличайки им тези нови клиенти, стават в пъти повече. За това, като цяло мисля да спра до тук, понеже мога да говоря много за този бизнес модел, но по-скоро мисля да го направя в отделно видео. Та коментирайте под това видео, искате ли да направя отделно видео, в което показвам в дълбочина как точно да стартирате с социал медията, какво можете да направите, за да усвоите уменията възможно най-бързо, как да използвате изкуствения интелект, за да може да автоматизира голяма част от работата вместо вас. И ако има интерес, като цяло ще направя такова видео със сигурност. Та коментирайте отдолу, лайквайте, за да знам, че това, което ви показвам, ви е интересно. И сега искам да направим много бързо резюме на всичко, което изговорихме, понеже минахме през доста неща и не искам да правя това видео супер дълго, по-скоро така или иначе ще създавам доста съдържание от тук нататък. Ще си говорим за много теми и ще навлезем в още по-голяма дълбочина за всичко, което ви е интересно. Затова очаквам вашите коментари под видеото, за да знам какво ви е интересно и с какво да продължаваме. 4 начина да стартираме онлайн бизнес, да продаваме продукт, да създадем софтуер, да продаваме информация и да предлагаме услуга. Като продукта трябва много пари в началото, за да го произведем и трябва да реинвестираме, за да го държим жив и да го разрастваме. Плюсът е, че много пари идват, когато продадем самият бизнес, но трябва да издържим няколко години, докато това нещо се случи. Вторият е софтуер. Това е страхотен начин, чрез който автоматизирано да изкарваме пари на месечна база от хора, които ни плащат абонаменти, обаче трябва да инвестираме доста пари в началото и да сме доста търпеливи, докато създадем този софтуер и трябва някой друг да го създаде вместо нас и той наистина да бъде много добър. Третият бизнес е да продаваме информация под формата на курсове, дигитални продукти, обучения, менторски програми и така нататък. Много бърз начин, даже тази графа не е много правилна, по-скоро е ето по този начин. Тоест наистина много бърз растеж, много бързо можем да скалираме. И това тук ще го изтрия. Така да не ви обърквам. Много бързо можем да скалираме, много бързо можем да изкараме доста добри суми, месечни суми от това нещо, но в крайна сметка трябва да сме добри, иначе дългосрочно се застрелваме в кръка сами. И четвъртият тип е услуга. А именно ние вършим работа за някой друг и той ни плаща за това нещо, като лично аз препоръчвам да се насочите към бизнеси и да им спестявате време и да им носите повече продажби. И заради това маркетинга е нещо, което на тях много им куца, а пък ние можем да покрием това звено и по този начин всъщност те стават дори зависими от нас. Защото ако спрат да работят с нас, продажбите им падат, следователно започват да изкарат по-малко и по-малко пари и точно заради тази причина те работят с нас дълги години, защото ние им изкарваме повече, отколкото дават на нас и докато уравнението работи,
няма причина да спират работа с нас. И тъй като маркетинга включва много неща, сайтове, реклами и така нататък, няма нужда да започваме с всичко. Лично аз бих посъветвал да започнете с social media, именно да създавате съдържание за социалните мрежи, което да привлича клиенти и като цяло да дава стойност на аудиторията. Това е нещо, с което аз започнах, с което намерих първите си клиенти, обработвах видеа за различни бизнеси в България и като цяло им помагах със съдържанието в социалните мрежи. Плюса при вас е, че голяма част от работата вече може да бъде автоматизирана с изкуствен интелект, стига да знаете как да го ползвате, естествено да имате някакви базови познания в маркетинга и точно заради това мога да направя отделно видео. Ако е така, абонирайте се, лайкнете и коментирайте, ако имате интерес към това нещо и ще направя отделно видео в дълбочина как точно да стартирате с social медията. Благодаря ви, че бяхте с мен. Спирам до тук и ще се видим съвсем скоро.